Здравейте хора, аз съм Слави и по заглавието на този клип би трябвало да сте разбрали нещо много приятно за вас, както и за мен, че ще има фен скайп. Точно така, ще имам фен скайп, който се пише super.slavi. Този фен скайп може да ме аднете вие, приемам абсолютно всички, ще ви приема. И между другото, всички, които са били в стария ми скайп, който няма сега да му казва името, защото си остава мой личен, ги махнах, дори не предупредих, което май беше грешка. И някой си помисли, че съм го блокирал и така. Махнах абсолютно всеки от там и оставих 6 човека. Тези 6 човека са буквално хора, с които си пиша редовно с тях и си говоря, и приятели, близки и така нататък, като майка, татко, Пул, Гилтан, Лукчето, Волтека и там двама лични приятели. Това са май хората, които оставих, да, нещо от сорта. Super.slavi. Това е моят нов скайп, където ще ме добавите. Какво ще правим, като ме добавите? Като ме добавите, всеки ми пише, би трябвало да ми пишете, що ме добавяте. Или да, пишем си. Ако искате да се чуете с мен или да играем UFC или нещо такова, звънете ми, пишете ми. Ще влизам на ден около час и половина в този скайп, дори може би и повече. Дори понякога ще включвам два скайпа, за да мога да гледам какво се случва там и какво става с моят личен скайп и някакви такива неща. Така че, може да ме добавите, за да играем заедно в този скайп. Нали, все пак трябва да се свържете някак си с мен и това ще бъде начинът, по който се свързвате с мен и където ще играем, ще си говорим, ще ми задавате някакви въпроси, ако имате зор за нещо. И да бе, абсолютно до което се сетите. Сега, друго, което искам да кажа в този клип, е, че днес от 5 часа ще стримвам, линк в описанието, и утре събота, 21.11.2015 година, ще стримвам пак от 5 часа, линк в описанието, може да дойдете, ще играем Minecraft, CS, UHC, Лига, Super Survival, Stream Survival и една изненада. Да, отново, че има изненада, дами господа. И този път се надяваме, че няма да бъде прецакана. И да. Така че, изпях си, каквото имах да си изпея, казах си, каквото имах да кажа. Останалото, ако има нещо неясно, питайте в коментарите. Ще отговоря на всички. Така, довиждане. И най-вероятно се видим на стрима за тези, които ще дойдат. А тези, които няма да дойдат, ще се видим понеделник с Super Survival. Чао, дами господа. Чао.